Кметовете на морските общини Созопол, Поморие, Приморско, Царево и заместник-кмета по строителство в Несебър Виктор Борисов се обявиха категорично против подготвените промени в Закона за Черноморското крайбрежие. Те скочиха срещу тази част от закона, която забранява категорично строителството в зона А на 100 метра от брега или така наречената първа линия. Според тях това ще доведе до отлив на инвеститори, спиране не само на общински, но и на държавни проекти, безработица и свиване на общинските бюджети с 30%. Кметовете считат, че ако се спазват заложените през 2008 година параметри в закона, не може да се говори за презастрояване на крайбрежието. Тук не можем изобщо да коментираме презастрояване. Презастрояването бе спряно от 2008 година, когато влезе закона за Черноморското крайбрежие. Ние много добре знаеме, които се интересуваме, че с приемането на този закон беха вече урегулирани презастрояването. 20% зона, 7,50 кота корниз, 70% озеленяване, 0,5 кинт. Извиняйте, но за какво презастрояване говорим тук? Никакво. Така че, напротив, това са едни добри условия и аз мисля, че така както са заложени, не бива да ги променяме. Това е моето мнение. Там, където има построени по изискването на този закон, постройките са съвсем елегантни, приятни, нормални. Въобще не нарушаващи хармонията на природните дадености. Промените в закона ще забавят и приемането на общите устройствени планове на общините, които се бавят вече 7-8 години. В тях са залегнали обекти по крайбрежието, които с новите промени няма да се реализират. Поморие е една от засегнатите общини. Ето, примерно, град Ахелой. След направата на обхода, град Ахелой искаме да го изнесем към морето, да стане втори туристически център. Ами с тази забрана ние няма как да го изнесем към морето. И какво става? Ахелой остава едно малко градче, забравено е така, заобиколено е от главния път, с невъзможност да се стигне до морето, да се развият тези територии, тези терени, а в същото време те са включени в общия устройствен план на община Поморие. Бургаският депутат Димитър Бойчев, който е член на Комисията по икономика и туризъм в Народното събрание, се ангажира аргументите против законопроекта за изменение и допълнение на Закона за устройство на Черноморското крайбрежие да бъдат чути в Комисията по регионално развитие, която ще заседава на 3 май. Аз си мисля, че най-удачният вариант е, когато влезе на първо четене в Комисията по регионално развитие тази промяна в закона, нашите кметове също да присъстват заедно с нас и да се дебатира това нещо в самата комисия.